Да, Искам да. да ви покажа канала Юри 160 прави много хубави клипове, ранкъпове за лъпа, Аз? ранкъп генералисимо и много други. Абонирайте се за него, линк. И здравейте хора, голд на полигон на Хъжовежа, организатор. Вече не, падайте го. Не, ще ме убият и... Да, първо. Там бокал. Окей. И да видим следващия голд. И здравейте, още един голд на полигон. Може да се каже, че е дабъл. Има много време. Ето го. Но двоен голд, окей, хора, двоен голд при мен. И няма да се опитам да вземем този, защото... това. Да ви където е това. Какво? Защото е пълна това. И другия пълна. Ето което. Давай. Стига да! Добре, блок! Поздравления! И да видим следващото. И здравейте, още един голд на полигон. Пара се е четвърти. И нека да видим къде е гол, защото много настройки. Мисля, че разбрах къде е. Ама да разбрах. Който да разбирам. Не. Добре. Поздравления. Бяхте добро. И да видим се. Още един голд на карта по всеки вече за тази игра. И да видим къде е той. Не искам да тренер и обичам. Това го взима. Паок 27, поздравления и да видим. И здравейте, още един гол. Значи това се пада двоен, защото въобще никак си не падаха. Само спрях клипа и гол. Ето го, че ви. Така. Така. О, не. Не. Това не мога да приема. Не ми харесва. Не. Добре, аре. Добре. Стига да излизай, бе, гадски. Блок отново. И поздравления. Блок. И да видим следващото. О, ес! Здравейте хора, при нас пада голд на карта Комбе. И ще ги кемпим, нали? Да, ма къде пада? Здравейте, сега пада голд на нас на помби светови хора. Къде пада? Оф, няма да снимам, ти ще ми правиш клипа, ако го взема. Ама не, защо? Къде пада?
Къде е Габи? И сега ви провалили за... Ето го тук, е тук. Къде е, бе? Както е нашата база, тук виждате ли дете нас? Дето ще скачаме. И се България фори върха сите на код. Къде бе, човек? Не, няма да го взема. Сега ще го отрепат си. Давай, скачаме. Няма да го взема аз. Не съм. Браво, бе. Поздравления и да видим следващото. И здравейте, год на полигон. Да знаете къде е? Само спомням. Изключваме малко на страницата. Май на острова. Не искаме спалне. Хора? Какво стана? Нещо лагва сървър. Да, бе. Не убиха и пада. Пада. Благодаря на мисля, че Бегер Мегидон, че ме оцели. Аз съм в года. Какъв факт И поздравления на Юри Стойчев. И да видим следващото. Не! Не е в нашата база. Не. Не! Къде ще? Не, Как ме заели в нашата база? кой ще втякне? Ай, пада на ъгъла. Ясно. Пада, да. Пада! Аз? Не! И аз ще го взема 100%, да. Кой ми го взе, бе? Поздравления за мен и да видим следващия гол. Ето го. Да. Но ясно. Мисля да си дам на диктатора, ама няма да го взима. Не, бе. Не съм се сменял, бе. Али, ту ще му убия. Викинга, казах. Къде си? За какво ме такова отзад? Идиот. Казах ви да таковата викинга вие. И здравейте, при нас пада гол на карта Иран. Кой да държа? Да намери знака. Лъжеш, Не ма! може, наистина пада. Знаеш ли къде е знак? Ако да знам да мен ще ми зарежда. Пада ли, къде е? Не знам къде е. Ето го. Виждам къде е. Позволете, къде е, хора? Знам, че в момента трябва да те умри. И ще го вземат и кой го взима. Енклет, поздравления и да видим следващия гол. И здравейте, хора, при нас това е гол. Карта Иран. Задара на всички. Не. Аз съм така малко адекватна, защото ме изграда. Дома ще го сменя и гол. Да, разбира. Его. Нали знаеш къде е точката е? Да, там ли е? Ами почти до там. Там Его пада. Айде, успех. И мен убиват. Поздравление на... Кой? Не, убиха ма до него. Сампион. Не. Паок 27, да. Той взима много голови. И Паук 27 да си го научи. И да мине към следващия топ голд. И Чувак. здравейте, хора, още един гол на карта Иран. И Трети знаеш гол. къде е? Не търся. Ирано да им го паня, ти да е един. Човек. Учи там.
видях къде пада. На точка, на точка, да. Точно там. Точно на точката. Его. И ще падне. Ето, пада. Его пада. Стига. Ще можеш ли убиеш всички горе? Аз ще ги убия, ще ми на отбор. Мен ме убиха. И аз, А, let's me nays. пак. И мен някой... Видя ли? Четвърти. Не, бе. Да знаеш къде пада? Къде? А, его пада. Как ме убиха? И честито на... Няма музика. И здравейте хора, при нас пада гол на карта полигон. И само лесно педарас. Ще дойдеш, ако да не цепаш мотора с Деева. Умря ли? И сега поздрав. Добре, Пао, 27. Няма това да те поздравя. О, мале, за който ще става, но... Какво да правя? И е това. Така, минимален шанс да и X Neymar Return X поздравления. И здравейте хора, още един гол на полигон. И на мен все още много милаги. И да бъде хаос, какво да изключва. Добре, това ще ме. Това намали най-хубавото нещо в гора. Къде пада? Еми, ето в центъра, както от Рабат. Къде е Рабат, там къщичка до нея. Знаеш ли си? Да, я ще видя от страни. Виж ми къде съм. Бегай, ме, много. Стига си кемпил, бе, какво ни пада? Мен ме отцелиха. Аз убихме. Аз ще го взема, аз. Ут! Какви са тези хакери, бе? Няма повече сега. Пати хакери са нещастни. И здравейте хора, двоен гол. Си беше къде? Имаме един на вниманието да направи хора. Това не е двойно. Двоен гол, нали къде малко падна. Ама си не е. Къде ще е? Оцелих да няма. Видях. Убийте Неймар Ретрън. Какво ми лаги така, бе, майка си? Пада. Приклади. Поздравления, Омар. Гол! О, май гад! Добре, двоен, вече е троен гол. Троен! Не е троен, това е двоен. Но, имаше време. Да се хайде го тук на тръбата. Тръбата? Да. Майко, да. Един път паднаха голдове, 6-7 голда, докато не взема на обикновен фон. Така че ако не взема начин е това. Ама точно на тръбата. Ще ме убият. Аз ще съм убия, не ми древна.
Падали, я разстигам, аз се наби. Изпълним близо. Не, не съм да Купка едно, гъстико. Чукам и да видиш следващия живен на Иванко. Моля ви, измъкна. После ще го дадиш. The call is one, please. Аре, силно годно. Да ми вземе половината кръв, той да качи на куп. Даш ми да После за това ще вътре. Така. Имаме близо, ще направим. Така не беше ли моето? Добре, да кръв си не беше. Оставяме. Виждам.